тя ще ме засенчи, и аз съм плела. Ами ти се моткай сега. Моите са бабещи и така малко да се кажа. Че нали си баба, някой още му да ги това. Това след като се наяде, така ще правим. Да. А ти какво да видиш там? Я да го видим. Я да го видим. Той си за бебе. Големите баджати. После и аз ще го понося, защото много тарикатско да го носиш. Ела да снимаш. Кой иска да снима? Чака да се... Е тук. Леля и бебе. Леля и бебе. Дай на Мими да снима. Я виж какво хубаво слонче си има. Ти снима, искаш? Мерси много. Ай, сега ще пишеш вече. Виж го е така. Бебо! Бебо! Ти си идиот. Бебо! Бебчо, ти Станислава. Бейби, аз съм Леля. Леля, как е ти? Бабо! Сега си папка си. Кадю! Чакай. Да, точно. Айде, обещаваме да папката си измъчи детенца. Измъчи ли се, бе? Айде, Мимка. Ти носи ли го? Не съм. Айде, Мимка. Който го е носил, го е носил. Картината, къде си му нарисували? После! Няма после, това друго ще е папка. Къде си изник? Сега ще го пуснем да гледаме. Айде. Яба. Големите баджати. Бе, мамо, аз ще го там, бе! Дай как са си. Бебой! Я ти да ги снимаш и в хола всичките. Често ви тук подарък. Не го мъкни. Здрасти! Ма къде бе? Я да го видим това, ще се видим татко. Сега. А мамата коя е сега? Мама и тата. Аз си остава там на. Вече да дойде. Бебо! Браво, браво. Отиваш да ядеш. Чао на всичките сега. Бебо! Мими, затваря само вратата, че да не влиза в ушата. Бебо! Какво? Кажи какво? Ето го бебето. Стак. Бабина душица да ми порасте, да ми стане студент, да стане депутат, да стане министър, да стане голем човек. Голем човек да стане на Абе, баба. Кики, ние искаме да го видим това бебе. Ето го да е. Еми, ето го. Къде си бебиненце? Ама не, бас ще го гушнем. Гади. Ой, мами, гади. Какво бе, пенинче? Ами какво бе идеш само там при тази? Къде е тази? си купи едно Къде е тази? сестриче или братче. Няма. Няма. Няма реблю едно. Веселина беше голяма. Малко навътре, да. Ева, гледай как се разрева. Вече се снимаш гърба. Бебо! Уи! Здрасти, Бебо! Дай тук слагате всичко сега. Какво? Вече е гладен. Гладен си, нали? Дай да виждам с бебето ми. Само, че тук стана контражур, се снима леко и не е много готино. Къде отиде мама? Ето с баба Елена. Оле, мами, ние то. О, на мама златкото. Оле, Боже. Сега ще им се скараме, но ние лошите хора ще им се скараме. Сега ще им кажем нещо. Я виж тук, Леля Биляна, виж къде ще те снима. Я виж тук. Ето и кака Мими. Да. Ето, сега от тая страна. Ето и мама идва.
Млекоцентралата, нали така е? Млекоцентралата. Мамина златна душинка. Не пускаш от татка. В спалнята. Където ти е удобно.